ще се погрижи оркестър Изгор от град Добрич. Ръководител на оркестъра е младият карантема кордуновец и певец Петър Гочев. Ще се погрижи младият карантин гайдар, който е ваш гражданин, Стоян Иванов от град Девня. Стоян Иванов. За здравия ритъм на оркестъра ще се погрижат най-младия в оркестъра, брата на Петър Гочев, гитариста Стоян Гочев. И барабаниста, най-симпатичният барабанист в град Добрич, Николай Ботев. За ваше общество ще се погрижи и популярен народен певец и музикант в Добруджа Гочев Петров. Още веднъж от името на оркестър Изгор и от името на персонала на това прекрасно заведение